Сега ще кажа нещо, което със сигурност службите го знаят и МВР го знае. В София и в големите градове на България има изключително стройно изградена мрежа за наркоразпространение на дребно, която практически работи като фирма за доставки на храна. И там деца и младежи, които са непълнолетни, работят като разпространители, защото се знае, че всъщност, бидейки непълнолетни, дори да бъдат хванати, ще им се размине. Има покритие във всички райони, всички квартали и за съжаление, абсолютно безспорно е, че има и участие, и то, как да кажа, немалко участие на корумпирани полицейски служители. И как да се спре това? За да се спре това, тук наистина МВР има думата. Трябва на първо място вътрешна сигурност да започне да работи по-сериозно и на второ място ГДБОП съвместно с полицията да проведат някои мащабни операции в големите градове. Това не е някаква бомба, която казвам в момента. Това се знае от месеци. Аз съм попадал на информация почти от първо лице за подобни неща и трябва да ви кажа, че и 15 години не беше така. Някакси търговията с наркотици се развива с много стремглави темпове. Като изключим и това, че се появяват нови синтетики, наркотици, които все още не са включени в забранителните списъци и така нататък. Изключително изобретателни са пласьорите, изключително стройна има организацията и струва ми се, че полицията изостава много сериозно в това си отношение. На следващо място родителската среда е незаменима.